Един работен ден на програмистка. A programmer's workday. Аз съм програмистка. Работя в софтуерна компания. I am a programmer. I work in a software company. Сутрин ставам в 7 часа. Пия кафе и закусвам. In the morning I wake up at 7. I drink coffee and have breakfast. След това отивам на работа. Работата започва в 9 часа. Then I go to work. Work starts at 9. Сядам пред компютъра и включвам компютъра. Проверявам имейлите си и задачите за деня. I sit in front of the computer and turn it on. I check my emails and tasks for the day. След това пиша код. Понякога поправям грешки в програмата. Then I write code. Sometimes I fix bugs in the program. Работя с моите колеги и говорим за проекта. I work with my colleagues and we talk about the project. На обяд ям с колегите си. At lunch I eat with my colleagues. След обяд продължавам да работя. After lunch I continue working. Работата свършва в 5 часа. Прибирам се вкъщи и почивам. Work finishes at 5. I go home and rest.